са близко. Кога ще стане това козирка за утре? Как ще стане? Я гледай. Защо трябваше толкова близки заварки, бе? Колко за пацката. За пацката го. Да, бе. Абе, той конструктора, как го измислил той? Той ли го измислил? Така ли му го искат? Не знам. Какъв конструктор е това? Тралала ли е? Какъв е? Аз не мога да разбера, гледай сега. Колко пъти ще сателирам тази шина и другата? Кажи, от ли е кафе? Лодница, не гледай. Какво? Да ходи в вода. Такива са за Курило, има 23 рейса номер. Право там отива този рейс. За Курило, може ли такова нещо? Със все пацката да заминава това рейса. Шофьор ли да стане? Какъв да стане? Гледай какви заварки. Как ще го изчистиме това, бе?